пати. Ще го бия, бабо. Чакай. Няма има който да първи. Не, чакай. Чакай, първо да... Кали ми бати ръка, че се... Не, бати, чакай. Най-накрая слези. Не влези. Абе, баб, чакай си малко. Това пласток съм го купил за 30 евро. Ало, не бати, не ми бил. Аз ти казвам, че мисля, всичко си съска. Ало, се казвам Вичо Христовско Сивановско. Той е моя по-голям брат. Батко, вижте на сурка, видите по големчето, аз по петичките. Не бабаря го. Моето хоби е да играя на компютъра. Тази шапка ми подари една катичка. Аз обичам да лякам катичките, аз и на компютъра. Аз обичам да ходя за риба. Това е моята универсална водичка. Аз батко е като ходя за риба и ядем портокали. Аз колко да съм два. Има паяк! Аз ще го убия! Чучулката сега се прави много сложно. Бачо обясни. Сега чучулката се прави балут, екстранина, писмя, ако и фичул. Експозито е вид на куче, което се трогирвате много правилно